И здравейте всички, аз съм Дабут, първо играе на Halo плота ми. Ето сега това са ми оръжията. Така, сега ще ви покажа самолетът. Ето го. Кръстих го там, как беше. Кръстих го Уница Пеликан. Да, ето, вижте. И така, надявам се да виждате готините ми брони. Сега ще ви покажа скинът ми. Така. Сега къде е пеликана? Ето го скина ми. Човек, искам да се килнеш и да си покажа скина и после сложи бронята. И така, здравейте отново, това е скина на снимащия Лил Канг. Ето го, той е синя. Аз съм тоя. Така, сега да си сложа моите арморки. Така, ще отнема малко време да намеря. Готово. Сложих си ги. Така си взема оръжията. И така. Това е пеликана. Това те видите отгоре как изглежда. Ето, това е пеликана отгоре. Пред двигателя. Така, ето това е танка. Той се казва УЦФ Скорпион. Ето го. Така, ето това е тук. Цъкте нещо и излиза някакво тъпо нещо. После горе, изстрелва. Сега, ето я базата, само да напиша кода. 332. Ето. Клос. Ето това са леглата. Тук е пълно с разни технологии. Ето горе, когато някой ни напада, страдаме. Така. Да. Сега да ви покажем останките от зомби апокалипсис. Ето. Така, ето това е. Така, да ви покажа останките, моята база. Едно, 3-2. Не става. Тя е много тъпа. Така. Да излезем. Да, излез.
преди да я затворя. Вратата не може да се отвори. Ето това мисля, че трябваше да бъде базата на Лил Канг. По-скоро мистер Покемон. И така, това беше. Аре, чао, YouTube. Да, сигурен съм. Така, Люканка каза да покажа Weapon Shop-а. Ето. Ето го. Аз тук си купих тези армори. Без хелмета. Бай-бай YouTube. Той ще излиза, аз ще играя. Бай-бай.